И за да не са само празни думи, този път изчислявам. Сметките са в другата стая. Колациони, мисля, че поне 3 човека, като Вероника, Атанас и Георги, на мой гръб не са плащали. Дошли са наготово, просто са събули и са влезнали. Папкали са, пили са, някои са пушили и циргари, купувани съм дрехи на някой обзавена на цялата стая, а всички знаем как се дават голи жилища с бели стени и нищо друго. И всичкото това на онази глупачка Сийка, която беше глупачка. Беше. Минало време. Храна, ток, вода, сметки, АРД, ЗДФ, интернет, тичания по всички институции, разбира се, дори намиране на работа. Затова съм тръгнала да изчислявам. И не ми е нужна елка, калкулатор. Защото доколкото си спомням, имам отличен 6 по математика. Но явно при тях е слаб 2.